Здравейте отново, тази сутрин продължава. Видяхте само преди секунди Стаси Цалова обещава и хубаво време през следващите дни, а то ще е важно и за Националната опера и балет. Нейният директор е тук, академик Пламен Карталов. И ще си говорим за горещото лято, което предстои, защото вие като гледам програмата, изобщо нямате време кога да почиват. Добро утро! Добро утро, здравейте! Защото вече тече опера в парка, а предстои много други неща, за които ще запознаем и нашите зрители сега. Но 10-то поредно юбилейно издание, превърнахте го в истинска традиция. Това, което живее в планирането и намеренията, оживява в дейността и реализацията. Точно преди 10 години, когато госпожа Фандъкова заедно с министъра на отбраната отвориха парка на Военната академия, вече 10 години продължава тези оперни и балетни спектакли в тази вековна гора. Така, продължава че опера в парка, тя започва през юни, но ще продължи до 14. Снощ ще завърши премиерното представление на Кармина Борана. Имаме още две представления на 4 и 6 с Силфида, след което се пренасяме на новата лятна сцена на НДК с Зорба Гъркът. Имаме две значими представления с участието на Мария Голегина и звезди от Националната опера в Набуко и Торандот на 18 и 21. Балета отива на Белоручишките скали, където там започва нашия фестивал Опера на върховете, за да продължи с три оперни вечери Трубадур, Кармен и Торандот, след което имаме още една седмица с мюзикъл Мама Мия. И за всеки един отделно обаче да поговорим. Искаше ми се, тъй като казахте 2009 година с позволението тогава да направите за първи път опера в парка сред вековната гора, но по-различно ли беше тогава, отколкото сега, как се разви опера в парка? И нещо много важно. Вярвахте ли си, че ще продължи толкова време? Това беше едно голямо доверие към нас от страна на Столична община и естествено заложено веднъж, що трябваше да продължи с едно голямо разнообразие от репертуар, който ние подготвяхме специално за адаптирани представления в тази нова сцена на София. И очаквах да, защото едно нещо, което се посъди, трябва да пониква и да се развива. Както и дърветата, сред които изпълнявате. Това е повече от 100 години тази градина и наистина заслужава това оживяване с музика, танци и слово. Колко по-различно е, когато операта е някъде навън? Било то на площада, на декора, на, например, Велико Търново или когато е в парк? Публиката е един феномен. Много пъти идват хора на касата на операта да искат специално за нашите спектакли на открито, без да са влизали никога в оперната сграда. И това създава наистина една предпоставка, че ние, търсейки нови територии за нови срещи с нова публика, много добре работи. А губи ли се или печели някаква допълнителна атмосфера това, че не е в операта, например, акустиката? Различно е. А точно за акустиката стана дума. Уникална е акустиката в парка на Военната академия, защото това е около историческата беседка едно прекрасно място. Местата не са много, около 600, но пък това създава едно интимно съпреживяване на онова, което сътворяват нашите артисти. С какво продължавате след като приключи опера в парка? Опера в парка, имаме Зорба Гърка, едно представление открито тук, наблизо казвате до студиото. Откритата сцена на, да, на НДК. В това време вече в старти Вагнерове фестивал с Тристан и Изолда, да е представление Парсифал. Също не малко години, 7 години Вагнеров фестивал. 7 години, да. Просто това е невероятно. Много пъти с вас сме си говорили за това, че идват туристи специално за операта и за балета, специално за Вагнеровия фестивал. Вагнерианците са една особена раса зрители. Те не изпускат никога представления, които ги интересува, без значение от километри, разстояние и държави. Имали сме случаи, когато от Америка са идвали хора, без да знаят София даже къде е. Те се фокусират в заглавието и идват специално в Софийската опера, и така откриват и България, и столицата. Достъпно ли като съдържание? Успяваме ли да се рекламираме като опера, Националната опера и балет по света, за да може да привличаме и такъв тип туристи? Да, това е интересното, че с нашия Вагнеров репертуар обърнахме едно специално внимание на международната критика и публиката, за да може едно съизмерване да се получи с онези големи театри, които си позволяват да правят този репертуар. Най-тежкия — Пръста на Нибелунга, Тристан и Вагнер и Парсифал. Но много интересно, че ние заложихме изцяло на български оперни артисти. Защото много лесно е ние артисти да се преселват от един театър в друг и правейки само това. Но ние създадохме специална група от наши
прекрасни солисти, които по този начин те направиха на същото високо ниво и този репертуар. Явно имаме потенциала да го направим, не просто да каним гости-изпълнители, с които да препокриваме програмата на други театри или на други опери, но каква е оценката, например? Така е и вече ние си разрешаваме да включим в нашите постановки и гости от чужбина. В момента имаме един гост от Байрутския фестивал, който наистина заслужава да се чуе и да се види, но оценката е факта, че ние бяхме в Германия с нашия български Вагнер и в Болшой театър, това означава, че признанието е не само световно, но и заслужено. Само по себе си това е признание, когато те поканат на факт. Толкова знакови места. Опера, да. Операта на върховете. Кое е издание? За четвърти път. Това е едно знаково място. Не само защото е в подножието на Белоградчишките скали, но то е исторично, още от времето на Римската империя. И аз винаги правя един паралел с Масада, където също по време на Римската империя, в този крепостен, би го нарекал връх, на едно бъдещо саможертвено самоубийство, което правят по времето на Римската империя, юдеите, в същото време и тази наша крепост, която има много голяма карма и значение да привлича публика на Белоградчик, защото наистина, освен спектакли, да се опознае едно историческо място, съдбовно за нашата история. Там се провежда и едно от най-първите въстания в Османската империя. Да, факт е. Знаково място и от исторически план, но и много красиво. Много красиво. От ново място за сцена и този за операта. Хомогенен синтез наистина между изкуство, природа, чудо на природата, забележителностите и история са вдъхновяващи. На 16 юли казахме за Зорба Гъркът, но предстои и турне на Мама Мия, с Мама Мия. Да, много голям интерес от страна на публиката и един от главните поводи ние да направим така, че спектакълът да гостува и в страната е рожденния ден 50 години курортен комплекс Албена, където отдавна така сме получили поканата и покрай него ще направим спектакли и във Варна и в Пловдив. Това ще бъдат локациите, така ли? Да. Белоградчик, Албена, Варна и Пловдив. Какви са отзивите за този спектакъл? Отзивите са такива, трябва публиката да питате, защото спектакъла завършва късно, след като е завършил окончателно от аплаузи и бисове, които нашите зрители желаят да си припомнят с тези исторически наистина песни на Аба. И мисля, че заслужава едно отпускане, едно удоволствие от нашата тежкотоварна артилерия с другия наш тежък репертуар. Това е друг акцент в нашата репертуарна и широкоспектърна програма на Софийската опера. Със сигурност е така, но септември месец предстои нещо много важно. 90 години от рождението на световния български бас Николай Гелоров. Да. Ще отбележите. По какъв начин? Така както уважихме и направихме дълбок поклон по повод 100 годишната на Борис Христов пред катедралния храм Александър Невски с постановката на Борис Годунов, сега с един голям гала концерт в Софийската опера, под диригентство на един майстро, с който е работил Георгиев Джалмети, ще направим този концерт. Интересното е, че поканих артисти, които са работили с Георгиев. И по този начин ще дадем една приятна античност на събитието с негови колеги, които още са във форми, могат да поздравят своя ювелер, макар и покойник. Наистина изглежда уникално. Хора, които са работили с него, да предадат и опита, но и духа на епохата. Нали? Тази атмосфера ме интересуваше. Естествено, освен чужденци, ще имаме и български артисти, за да може да покажем, че делото на Гюро продължава в една много отговорна за нас традиция операта в България. Тъй като сме си говорили и за децата, които също посрещате с широко отворени врати в операта, но и за публиката, успявате ли да доберете нови хора там, хора, които да увлечете от това изкуство? Да, в момента в нашето така, присъствие в парка на Военната академия, трябва да ви кажа, че спектаклът е 17 и обикновено играем на 100-120 души деца в операта на малката сцена. Тук зрителите са над 200. И не само събота и неделя, а вторник, сряда до края на седмицата майките, бабите, дядовците препълват местата и пейките в гората, където се развива и действието. Много е важно ние да създаваме новата бъдеща публика на Софийската опера.
Много благодаря на академик Пламен Карталов за това участие. Със сигурност и от програмата и в интернет ще може да се запознаете подробно с датите и концертите, които предстоят не само в София, но и в другите градове, включително и с турнето на Мама Мия. Благодаря ви.